Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в Грид 2019. Не съм играл поредиците на Грид от няколко години. Видях, че интересът към играта е доста голям и затова реших да я пробвам. Пък от вас зависи дали ще направим поредица на играта. Съответно, ако желаете, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега да започваме. Какво ли трябва да очаквам от тази игра? Да видим! Не е намерен сейв за играта. Е, брат, аз тук ще включвам! Естествено, че си направя нов. О, боже мой, условията, които никога не чета. Уля-ля! Това изглежда впечатляващо. Уау! В момента връщат някакво състезание назад. Уля-ля! Ай-ай-ай, дайте ми едната кола да я подкарам малко аз. Грит! Окей? Единствено ще се радвам, ако не получа копирайт за песента в началото. Започвам толкова бързо? Ау! Газ до дупка! Така. Мале, честно, нямам идея как да си наглася камерата. Така че, като за начало ще използвам тази. Карайте ме, карайте ме! Защо напивате спирачки, ей? Въй, трябва да ги уча как се вземат завоите. В момента нямам идея на коя позиция съм. Но, шеста. Се надявам да завърша на първа. Не искам да започвам играта с лоша позиция. Мале! Мале! Тези обаче не знаят как да натискат педала. Това не ми харесва. Плъската, гадове мръсни! И ще ви набия. Така. Взимаме завойчето идеално. Излизам на трета позиция. Хайде, колички! Ай, ще завърша 2 май. Не! Той на две обиколки. Окей. Ще се справим. Хюсейнчо! Няма да ти дам първото място, брат ми! Леко го завъртях тук. Не мога да се мушна! Чакай, стана, къде е това завой? Остави ме да вляза от вътрешната страна, бе! Остави ме, бе! Ей, стана този завой! Давай! Успях, окей. Минах от вътрешната му страна. А сега вече газ, пред теб съм! Трябва да се задържим така до края. Опала! Къде е финиша? Някъде пред мен, може би? Оу, да! Мачкай! Уху! Въй, колко си потуших колата. Това не сте го видяли. Оу, не. Сега се прехвърляме към друг тип състезания. Реално това е нещо като туториал, който ще ни разведе из всичките модове на играта. Ау! Ау! Тук обаче стават брутални катастрофи! Майчице мила! Окей, аз съм от сега нататък! Не. Категорично, такива писти аз не харесвам. Аз съм повече за изграда. Така, пето място. Отново бата Хюсейнчо е на първо. Ей, гад! Карам с 300 км в час! Това ако се ударя някъде край! С мен е свършено! Има ли шанс изобщо да ги настигна? Тъй като гледам колко са бързи... Ай, добре.
Ще се постараем. Хайде. Възможно най-вътрешно взема завоите. И спирачката изобщо дори не я докосвам. Здравей, хеликоптерче! Дай! Колко можем да вдигнем? 340. Добре. Ай сега тука. Този го взех доста външно. Нищо. Трябваше си запазя скоростта, колкото мога. Така. Хайде. Хайде. На второ би колко сме. Къс моето момче! Как се казвам аз? Никъде не си виждам името реално. Може би после ще ме накара да си го напиша. Така, те ще се удариха. Оп. Оп. Не! Ей! Това няма да го спечеля. Почти съм сигурен. Много гадно играят. Не мога по-силно да го натисна. Въде и сетих се за нещо. Мога да пробвам тази игра с Влана. Искате ли да го направим това нещо? Така. Много важен завой сега. Хайде. Минах пред този. Сега на този завой да изпреварим и другите двама. Възможно най-близко до тях. Ето така. Давай. Това пред нас май финиша обаче. Да! Ами, завърших трети. Както казах, това е един от най-гадните ми модове. Така че просто да си знаете, че не ми е любим. Офроуд, че нещо ме предлагате ли? Ето тук има нещо много по-интересно. Има First Person. Това ме кефи. О, голфчето майка. Стоя ли кога ще ме пусне? Голф е аут. Не ми казвай, че това съм аз. Оу, не. Ужас! Започвам от деветото място. То с доста потрошена кола. Доста лошо ме удариха. Ще си отмъстя. Капака ми изхвърча. Сериозно! Сериозно искам си капака обратно! Ей, гадове! Ще ви скъсам са. Затова дето ми изчупихте капака. Вие сте виновни. Добре, от тук скъсявам малко. Седма позиция. Хайде, голфче. Дай, разкажи им играта. Знам, че можеш. Мале, как ме засече. Мале, гледай го, не се мърда. Много са лоши тия. Хайде. Мърдай. Махай го този форт. Ох. Така. Ще застарам пред него. Ако мога да е. От вътрешната страна. Ето така. Тези взеха завоя доста външно. И сега напредвам. Четвърта. Втора позиция. Окей, идеално. Нека настигнем и първия. Мисля, че няма да бъде голям проблем за мен. Къде свършва обиколката обаче? Някъде тук, може би. Като на този завой ще го изпреварим. Така. Прекрасно. Мале. Колко гаден дъжд. Ще се отдавя. Опаля. Започваме последна обиколка. Дрифт. Ой. Къде заминах? Добре, това не го прецених. Нищо. Ай, сега ще се поправим бързо. Ето така, още на този завой. Айде, моето момче. Добре, готови сме. Отново съм си на първото място. Всяка състезателна игра е различна от друга. Така че последната игра, с която свикнах, беше Forza. И управлението е наистина доста по-различно от нея. Така че ще ми трябват 1-2 пъти, докато свикна напълно с контролите. Не мисля, че ще бъде голям проблем за мен. Опа! Дъжда се опита да ме прецака. Добре. Още нещо изхвърча от мен. Това вече не знам какво беше. Оп.
мисля, че имам доста добра преднина и няма да имам изобщо никакъв проблем за първото място. Ето се, този завой мисля, че е финишът, да, точно така. Оп. Оп. Задържах се. И easy peasy lemon squeezy! Уху! Айде бе, къде е финиша? Ето го. Вау, колата ми не прилича на нищо. Еми хора, това бяха май трите мода. А сега започваме с играта. World Series Racing. Доста яко начало. Харесва ми как са го направили. VIP статус. Това пък откъде го имам? Получавам бонус пари всяко състезание. Също така получавам ексклюзивни шаблони за колите, фонове и банери. Добре, аз няма да го откажа това. Играта има и мултиплеер? Вау! Нека променим името си за начало. Опала. Така и фамилията. Номер. Нека 99, защото съм 99-та година. Сега да си сменим и малкото банерче. Я, тук има знамена. Българското има ли го? О! Има българското знаме! Добре, слагаме го него. Ева правна играта. В смисъл, в много малко игри слагат българското знаме. Опаля, и за фон също ще сложим него. Ами аз предлагам направо да започваме с кариерата и да видим докъде ще стигнем. Еха, то явно за всеки вид състезания си имаме отделна стори линия. Като накрая за всяко имаме по едно финално състезание. Но за да стигнем чак до там, има да изминем доста дълъг път. Окей, започваме с първото. Както виждате, нямаме автомобил за него и трябва да си купим. Не знам колко от вас знаят, но аз съм фен на Audi, така че без да се замислям, вземам него. Я да видим какви неща можем да променим по него. Е, това тук е направо трепач. Мисля си между това и ето това. Добре, можем да ги сменим по всяко време, така че нека изберем това. О, то мога да си сменям и цветовете. Идеално! Чисто черно мисля, че изглежда много яко. Избирам него. Мога да смена и цвета на дракона. Но... мен розово ми харесва. Може да минем и към лилаво. Я да видим. Да, ето такова. Окей, готови сме. Избираме този автомобил. И започваме със състезанието. Това дето се изрежда в момента опонентите ли са ми? Може би. Пистата е дълга 2,99 км. Аз на коя позиция ще бъда пуснат? Моля ви се, не ме слагайте на последно, това го най-мразя. О, не, я вижте колко назад съм. Не съм на последно, но на... предпоследна. 14-та. Красота направо. Благодаря ви. Как мога да си включа First Person-а? Това ми е много интересно. Ето така. Чакайте, това не е точно. Уоу! Окей. Харесва ми как изглежда, хора. Искам вие да напишете в коментарите как предпочитате да се състезавам. Така или на Third Person. Оле, майко. Лично на мен мисля, че ще ми бъде по-лесно. Ето така. Но ако вие желаете, ще се мъча някакво на First. Специално за вас, така че вие определяте. А сега да настъпим педала и да ги скъсаме. Вече съм с над 230. Мале, наближава завой, дайте да пуснем педала на гъста. Айде. Влизам от вътрешната страна. Рязко. Газ. Не ме завъртай, добре, спечелих си първото място. Easy peasy. Опаля. Трябва да видя дали някъде мога да си определя трудността. Все пак не искам да играя на най-лесната, ако така ми е настроено. Мисля, че сега завършваме първата обиколка. Доста кратичка писта. Очаквах да бъде нещо по-дълго. Уоу. Я чакайте малко, че излязох от пътя. Окей. Първата обиколка я взехме за 1.18. Нека видим втората. Мисля, че трябва да бъде по-бърза дори, защото няма кой да ми пречи на завоите. Не знам как мога да поглеждам назад, за да видя останалите. Аха, ето така. Здравейте, приятели!
Добре, това беше яко. Айде, количке! Това е... онзи завой, на който си спечелих и позицията. Опана! Мисля, че обаче закъснях малко. И няма да я вземем по-бързо тази обиколка. Да видим. Реално имам към 18 секунди за завършване, ако искам да се справя по-добре. Така... да! С около 9 секунди по-добре се справих. Нека опитаме сега още по-добре. Хайде, горе-долу свикнах с карането. Така че би трябвало да се справям все по-добре и по-добре. Малко съм настинал. Не се очудите, ако звуча малко по-различно. Опаля, опаля. Ехе, дишите ми прахта. Жалко, че пистата е чиста. Иначе наистина щеше да стане така. Охо, колко можем да вдигнем? 250? Да. Намаляме, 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 намаляме. Газ, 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 газ. Охо, имаме подобрение. Чудесно, чудесно. Хайде, хайде. Мога ли да го взема под минута и 9 секунди? Нека видим последен завой. Конкуренцията няма никаква. Ще завърша ли? Не! С една секунда по-зле го взех. Как е възможно това? Нищо де. Важното е, че взехме първото място. Останалите не са били чак толкова назад. Реално 3 секунди. Ще вдигнем ли ниво от първото състезание? Не! Но получавам някакви други бонуси. Както очаквах, имам още едно състезание. Не съм правил абсолютно нищо, директно ме прехвърли към него. Явно едно събитие има повече от едно състезание, което е логично, защото ако беше само едно, щяхме да превъртим играта буквално за един час. Ами добре, да започваме. Къде съм аз? Мале! Олеле! Защо съм толкова назад? На последна позиция! Вие бавате ли се? О, не! Само гледайте как от 16, шестицата ще изчезне и ще пише само едно. Давай, количке, да ги скъсаме. Опаля. Така, Немесис, някакъв си Джон. Брат, не беше нарочно това, кълна се. Съжалявам, че те ударих. Знам, че кара малко откачено, но гоня първото място. Така. Опаля, вече съм четвърти. Доста добре. Мале, и това леко го блъснах. Добре, че не ме намрази. Ааа, пич, защо бе? Съвсем леко те докоснах. О, не. Не трябва да му давам да ме настига. Има двама, които ме мразят. Тези настигнат ли ме, ще ми разкажат играта. Та, затова далеч от тях. Оп, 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 оп. А, ето го тоя пич. Даже малко ми помогна, но някому е паднала бронята. Окей. Okay. Това нас не ни интересува обаче. Тя трябва да ги настигна по някакъв начин. Доста добре се справят. А мен третото място не ме устройва. Искам си първото. Добре, този го изпреварих. Настигнахме и Фрея. Ела тука. А! То реално това е било багажника на тоя пич. Вижте, че му го няма. Хи-хи. Окей. Изпреварих го. Идеално. Задържах се. Чакай, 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 чакай. Не, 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 мале, как ме удари. Къш, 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 къш. Къс, къс. Този дето ме мрази зад мен. Това значи, че може би ще ме блъсне. Здравей. Далеч от мен. Далеч. Много далеч ти искам. Хайде, хайде, хайде. Това е последна обиколка.
И реално последна права е. Вече няма какво да ми направиш. Добре, спокоен съм. Ух! Мога да си отдъхна. Дано не го запомня за следващия път, защото така всички ще ме намразят. А ще има ли още? Или са само подвечки? Оу, вдигнахме ниво. А така. Какво се случва сега? Това реално са първите трима от двете състезания. Може да видите и колите, които сме използвали. Първото място си ми е най-добре. И сега ни се отключиха други две. Но те ще останат за следващия път. Но тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да намерите линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!